че много ми е трудно. Татко, татко, вярвам, че ти може. И прощавам ти, ако се чудиш ти дали да простиш на ближния си. Добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Знам аз, че много ми е трудно, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Знам аз, че много ми е трудно, татко. Пак отново наранен, отново наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като теб, татко, татко. Пак отново наранен съм от хората и наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като тебе, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Че ти може. Че ти може. Че ти може. Ако се чудиш ти дали да простиш на ближния си, добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Ако се чудиш ти дали да простиш на ближния си, добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко мой. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко. Вярвам,
travel abroad, I can finally communicate with the locals with no worries. I can Bibinado? Kilo. Questo sta muscolo? Ekmek kaçıyor, sen bir kitap kaçıyor. Ako te pero nado. Bunlar da para ödemek olacak.
Добре, Господа да благослови всички, които са дошли, които са уважили Лази и Нада. Викаме Лазар и Нада да дойдат. Андрейка, Лео. Може ли едно ръкопляскане? За Исус Христос е за тях. Значи ние сме вярващи хора. Предполагам, че повечето тук на това място сме вярващи хора. Не фъргаме стотинки. Аз от сега съм. Господа благослови всички. Изключително се радвам, че съм част от вашата радост. Можете ли да се изправите тия, които са седнали? Ако можете, тия по-старите нека да седнат. Няма проблеми. Ще викаме родителите да донесат ножиците за малките, за Андрейка и за Лео. Първо ще се молиме. Ще благословиме къщата и домът. Вътре ще се молиме, да. Като резнат лентата, ще се молиме вътре. Ще помазваме къщата и след това, който иска да си даде подаръка, ще даде подаръка си, ще се снимате и така нататък ще минат нещата. Айде, дядо си, баби, заповядайте. Сега като режеш лентата, ти и Андрейка ще кажете по нещо. В новия дом кажи какво искаш да кажеш. Кажи да ти попам сърцето. Не се притеснявай. Тук сме само нашите хора, чичовци, лели, баби. Кажи. Господа благослови. Кажи какво ти е на сърцето, това кажи. Ей. Кажи нещо. Това е негова мечта, къде се сбъдна. Андрейка, ти искаш да кажеш нещо, Мишленко? Радвам се, че наистина е готова къщата. Радвам се, че много хора са помогнали тия дни. Благодарна съм за всичко, което стана. Заповядай, бабо, и много такива мечти, желания да се сбъднат, бабо. Добре. Можете да се застанете пред вратата. Едно, две, три! Браво! Слава ти, Исусе! Добре дошли! Почваме с молитва. Те фулил са стипен барвалипе. Амин. На Христос. Айде да приближим се колко към малко лево. Се от радост, се от щастие. Благославям децата ми, Боже, деца от децата си да видят, Господи. Внуци от внуците си да видят, Господи, Боже Бог мой, да е. Честито дома, мамо, Господ Бог те благослови от мен. Те поживи от мен, мамо, хиляди по хиляди. Къде към тумари му, към тумаро трудно, мамо. Нукора, пара, нукора, те да от мен мир, единство, разбирателство и винаги да печелите битки, защото Бог е с вас. Обичам. Алелуя. Айде, веднага. Честито, мамо, благославям те. Защото те обичам си. Те така борбено, мен силен и единствено Бог от живота ти го. Деца от децата ви да видите и внуци от внуците си. Хайде, Полен! Алелуя. Айде, здраво. Айде, айде. Чункне напред, напред. Който може да влиза, Да, влизайте всички напред. Влизайте, има място в хора. Влизайте всички. Моля така, Алелуя.
Глорията Минус, да почине. Бабе Соренда си възпредседня. Айде, пасо. Беше Ласика. Ласи беше към Андрея. Беше към молишта. Така, преди подаръците, преди всичко, искам да прочита няколко стиха от Библията и с тези думи ви благославям в името на Исус Христос. И вярвам Божията намеса, Божията ръка да бъде върху вас винаги. Така Соломон свърши Господния дом и царската къща. И всичко, каквото дойде в сърцето на Соломона да направи в Господния дом и в своята къща, върши ги благополучно. Тогава Господ се яви на Соломона през нощта и му каза: чух молитвата ти и избрах това място да ми бъде дом за жертва. Ако заключа небето да не вали дъжд, или ако заповядам на скакалците да изповедат земята, или ако изпратя мор между людите си, а людите ми, които се наричат с моето име, смиряват себе си и се помолят и търсят лицето ми и се връщат от нечестивите си пътища, тогава ще послушам от небето, ще простя греха им и ще изцеля земята им. Сега очите ми ще бъдат отворени и ушите ми внимателни към молитвата, която се принася на това място, защото избрах и осветих този дом да бъде името ми в него до века и очите ми и сърцето ми ще бъдат там за винаги. Амин. Алелуя. Имаме от 15 повече. Ласи се направи един план, такъв план, където в скица на компютър е вкарал всичко, едно по едно детайли. Тази година, слава на Бога, благодариме на Бога, защото това му се избъдна. Винаги човек, когато иска нещо да си вкарва цел, а Бог го дава в реалност. Благодарност на Бога за това най-вече. Славата отдавам само на Господа. Нека... Айде, Цоли. Давай, тати, продължавай. Нека единството да е в този дом. Любовта, радостта и най-вече здравето. Здраве никой да не се отърва. Те са тук заради това, защото те го искат от Бог и Бог им го даде. Нека се радват те и правниците. Амин. Айде, Цонка. Бог да ви благослови дух, душа и тяло, цялото семейство, мамо. Всякога търсете Бога и всичко друго ще се прибави в живота ви. Пожелавам ви винаги да имате Божият мир, Божието единство, разбирателство между теб и Нада и всички богатства на нашия Бог ще ви следват. И вярваме, че един ден Бог ще ви благослови внуци и правнуци от Леонардо и от Андрея, а ние ще сме щастливи, когато виждаме, че вие сте щастливи, ние сме щастливи. Обичам ви, обичайте се вие. Благославям децата ми с най-доброто от живота. Свидетели съм като Маро трудо, като Маро решение, като Маро единство. Наистина са хора, семейство, млади, за пример. Катарие кердине дуй да те постигне всичко кава. Печавен нили шисарде песни, шисарде бут. Благодарно съм им гордима мочавен цар. Благословивлен да видя деца от децата си. Те обичат Бог и Бог си ги обича. И аз си ги обичам. Айде, Кирил, пастор.
Благославяме в името на Христа. Неговата благословия да престанете да ви следва. Където стъпвате, да стъпвате, да има благословение. Както вие, така и децата ви. Здравето, както е казал баща ти, да почива върху вас. Още много дълги години да се радваме заедно в Божието царство. Обичам ви с цялото ми сърце. Радвам се за това, което те постигнаха. Ние направо знаем местото. Господ да им даде наистина много здраве, щастие, мир, единство, любов. Те си обичат Бога, следват Бога. Нека това, което те направиха, да споделят тази радост тук, да се наслаждават на дома си, Алюшка, Ребека, да айде, бъдат елате навътре. благословени. Елате насам. Пепи, айде ти кажи нещо. Така, аз благославям брат ми, семейството му, само с здраве, мир и разбирателство. Всичко друго се постига, той го доказва всеки ден с неговото семейство. Аз на него имам пълно доверие за абсолютно всичко. Просто тези три неща са най-важните в живота. Всичко друго си го постигна той. Ванеска? Аз им пожелавам този дом от тук натам да бъде тяхното ново начало. Амин. Да бъде тяхното спокойствие, техния мир, когато влязат вътре, да забравят за всички проблеми, за всичко, което се случва навънка. Това да бъде наистина вашия благословен дом, пълен с много любов, на вас и на децата ви и на внуците. От все сърце ви пожелавам само добро и вярвам, че вие можете много. Обичаме ви. Ребека, ела насам напред. Аз искам да ви пожелая това единство, което го имате, да продължава напред, да бъдете все по-единни, децата ви да бъдат все по-мъдри, защото аз други по-мъдри деца не знам. И да им светват мечтите, защото знам, че това е най-ценно за вас. Алюшка? Аз пожелавам много мир, любов, смутение и всичко останало. Свай. Благословяме. Одото благословите ме призубили, кавашто одото ме надело, а канапе домите ме това става винаги пред мен да говори каве, без любов, без единство, без комите напред. До последните Алелуя! Айде, шеф Леонардо, Авляно, към нашу вяра. Ама тати, като молисто, помоли с това. Святи благословени Господи Христос, благодарим Ти за този свят и благословен ден Боже. Знам, че Ти си подготвил този ден още от много отдавна, святи. И Ти знаеш, Господи, че на този ден радостта ни ще бъде пълна с лази, с нада и с децата им, святи Боже. Моля Те в този дом да цари Твоя мир, да цари Твоята любов, Твоето благословение, Христос. Твоята ръка непрестанно да бъде върху тях, върху домът им, святи Господи Исус Христос. И Твоята благословия, Боже, непрестанно да ходи с тях, навсякъде там, където са Те. Ти, Господи Исус Христос, да бъдеш с тях, благословителю. Благодарни на Твоето свято и превъзходно име, Господи. И казваме амин, святи Боже мой. Амин, Татко Боже Исус Христос. Айде, който иска да дава подаръка си. И ние сме тук. Къде стой? Лазаре, ти няма да казваш нещо, ти няма да... Нека да минат хората и да минат. Добре. Добре, те си. Одото благословилото ме, судиято ме те да помлади стократно га дики. Амин. Амин. Не, тя си е забрала от имаш. Да си здрави и благословени във вашата наша благословение. Още повече да поставим.
Да те благослови. Мените деца, внуци, правници, каквото мислите, това да се стане. И това чисти. Мерси. Господа те благослови. Бог да ви благослови, да остареете заедно в този ден. Амин, Дева. Амин, Господи. Чакаме вечера след това. Обещавам, записано е. Обещавам. Боба е обещано, Боба. Нада не знае да готви това. Здраве, любов, внуци, правнуци. Винаги да се радвате в този дом. Всичко каквото пожелаете. Амин. Матки, айде, мамо, отиди Анке подарък на предварително. Благослови мамо. Не. Не остави баба. Най-големото щастие да бъде върху тях. Върху децата ти. Каквото пожелаят сърцето ви да постигнете. Да стигнете моите години и моите правонуци да стигнете. Не стига. Ох, ръката. Беш, Матки. Че още много къщи да строиш. Аз отивам с теб горе на ресторант. Добре, добре. Това е подарък към дъщеря ми Надя. Господа благослови. Мерси. Не, моля. Зоя. От Зоя и от Иван. Иван е нашел. Значи благословен. Амин, Дева. Това, което си го направил, това да имаш, как каза бащата, да на сърцето и Бог ти го даде в продължение. Бъде благословен с целите си. Амин, Дева. Много да те благослови. Айза. Много пахчинките. Ти си Иван. Колега. Поче даже станционно. Първи ми дом. Ключа на това къде? Винеле ли? Чара се опре по тарзо си. Това ли че подарите? Подарихме дистанционно? Аз помните кола. Това от мен. Ние сме тук, да. Лазар, отивам да вземам хляб. Дикай телевизор от мен. Айде. Бела имаше две послуги. Пожелай до година какиро свещение. Амин, Дева. Да, съм се мълчуя, момиче. Така е. Само аз ти го казвам. Това някоя белязи. Да не бъд. Вие последни. Така стана викаш. Ще ли го пукава това?
Ами да, така да става, така ти пожелавам. До години при вас пожелавам. Ти събираш най-важното Така, не искам Сила. Тук с нашото бебе преди да се ражда още. Че врешека Киро свещение пожелали. Това ке му заде му реча. Ти можеш да се две, за да си че снима камерата само едно. Янчо, ти няма да минеш. Камера по. Чакай да викам Анжел. Анжел? Значи трябваше. Без време стана в камера. Па как е? Това само спорти. Ка не води Ивано, чак ќе ромня сангалите си. Ама качина. Качина. Амин, амин. Амин. До вечера пижамено парти! Маса те беше сега. Не до вечера. На това, птичо. Това спи мене, Мишленко. Човека зад камера. Да, сега е пред камера. Чакай да не бързаме едно по едно. Да, мамина. Аз казвам мамин. Това му е работата, бе. Те са се говорили. Човека с кода. А Дашката? Дете цунка. много радост. Амин, амин. Амин, амин. Успешни почва по пазар. Амин, най-вече. Да ти благословена. Ей, хубавец. Стига, бич. Стига. Добре. Аз искрено искам да благодаря на моя жив Бог. Защото Той е нашата сила. Това, което ние сме започнали да градим още преди 10 години, точно около тези дати на 9 август, някъде началото на август, то сега е станал реалност. Да, има още какво да се прави, един дом винаги се гради, едно семейство винаги. Но аз съм благодарен, че мога да седна, да легна и да бъда благодарен на моя Бог, че наистина ни е дал много сили, много благословения в живота ни и сме видяли Неговото реално благословение, как майстори свалят цени, работят добре заради нас, как цените на материалите падат заради нас, как просто всичко е станало по свръхестествен и благословен начин. И това за нас е нашето чудо. Някой ще каже, че това са дълги 10 години, но ние сме си имали нашите трудности и премеждия, но благодариме на нашия Господ, че излизаме по-силни, благословени и всички можете заедно с нас да се радват. Искам да спомена нашите родители, които са винаги до нас, са ни помагали, в покрив са ни давали финанси, за плоча са ни благославяли, както едните родители, така и другите. Електророди в кухнята. Мога да кажа, че всеки един от хората, които наистина ни обичат, си го показват не заради материалната, а любовта им се показва по този начин. Нашият брат ни благословил с килими, с как беше, прахосмукачка за тях. Другия брат електроуред, който ние много искаме, не ефтин. Друг брат телевизор. Просто Господ си знае.
Аз изповядвам името на Господа в този дом и знам, че Неговото име над всяко друго име и Той винаги ще царува тук, ще ни пази, ще ни закриля и нашите деца ще следват Неговите стъпки. Аз вярвам, че моето наследство от Господа те ще продължат пътя ми. И ще вървят от слава в слава в Господа, не материално. Аз искам да благодаря на Бог за нашето чудо. Това е нашето чудо от Бога. Благодаря му за силите през годините, които ни е давал да работим извън силите си наистина, защото ако не е бил Бог с нас, аз съм 50 кг мокри дрехи, съм работила по много часове, лази също на слънце, на дъжд. Благодарни сме на Бог за нашата сбъдната мечта. Славата е само за Него, защото наистина дом се гради, но аз знам, че когато Бог е с нас, както каза Лази, ние сме виждали по свръхестествен начин как се случват нещата само заради нас, за да се случи това в живота ни. Давам цялата слава на Бог за това. Нещо, само мъничко. Кой Чичо, това го Не го притискай. Ама и бомбоника, като и е бомба е. Аз стана си не беби бомбони. Ама, за това. Чакай си, може да Ало, мака желание взев. Не се гледа. Малко да попълно. Апа! И беките, Айде, Леша, За кафе, за моята голяма дъщеря. Значи от всеко хердай му бару рамонка. Песавре хердине в хагла. Лески буки саста хагел. Нали си? Девче. Айде те свегате, Алисия, хайде. Покана ли искаш, Алисия? Не, само ви. Стига вече. Аз имам идея. Тоест, да. Айде, Ангели, снимам. Марио излойка, Марио излойка, вън. Голем човек. Другата Калинчо, така малък. Практичен. Салют, кажи нещо, отиде. така, колко ми по... Какво да кажем? Да се живи здрави и па много паракет. Много щастливи. Обичам много. Аде, да се чуе. Ами? Али се така. После че даваме на жените да чисти. Дай при една снимка. Кафете или фрапета? Най-големия помощник. Снимаш ли? Заебал съм си, бе. Може ли с гледна човек ще Нема да че слага. Аз викам на това, не го. Нали? Това толкова, аз може да посъдя. Нали, Вангеле? Той ще да е по-добре. Да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Знам, аз, че много ми е трудно, вярвам,
че ти